Айде, маме! Айде, мами, идвай! Шанко! Идвай, зайо! Бързо, мамо! Бързо! Я да видя зайко как ходи. Бързо! Дара. Айде, бъджачките, маме! Мамо, малко да ги раздвижиме! Помощ, вълна! Помощ! Шони, айде, мами! Браво, мамо, браво! Видео ли снимаш? А? Видео ли снимаш? Да. Браво, Шони, браво, маменка, браво! Браво, Шонче! Ей, на мама макарончето, бе! Браво на мама макарончето, бе! Помощ, вълна! Помощ! Помощ, вълна! Ела, маймо! Тя почти тя само съвсем леко. Да, бебо, много е добре, много. Браво, зайко! Зайко!